хора тук, бе! Къде са великоплясканията? Защото започнаха в родегата. Добре дошли на всички! Честит празник още веднъж! В навечерието на Петковден, който е патрон на нашия храм, знаете всички, решихме отново за пореден път да отпразнуваме заедно нашия празник. Разбира се, с надежда да бъдем здрави, живи и здрави, да имаме повече успехи, да растат живи и здрави нашите деца и селото ни да пребъде. Честит празник още веднъж от мен! Добре дошли на всички и понеже, както казват старите хора, пък и следващите поколения знаем, на сбор не се кани, наистина е така. За мен е особено удоволствие да приветствам нашия неканен гостенин, професор Костадин Ангелов. Добре дошли, професоре! И понеже нашия кмет инженер Панов е възпрепятстван да дойде на нашия празник, но пък е пратил депеша и това е нашия съгражданин Димитър Манолов, който е общински съветник и член на групата Заедно можем всички, който ще поднесе приветствията от името на кмета. Заповядайте, господин Манолов. Здравейте, скъпи съселени! Аз се чувствам горд беляковчанин и искам да ви поздравя първо всички, лично аз, с нашия личен празник. Честит сбор, честит празник беляковчанин. Горди! От името на инженер Даниел Панов искам да ви кажа няколко добри новини. През тази година се случи една дългоочаквана вест. Благодарение на нашата кметица госпожа Беренска, благодарение на инженер Даниел Панов и с голямото съдействие, огромното съдействие на професор доктор Костадин Ангелов, парите за нашата канализация вече са подсигурени и следващата година започваме да изграждаме. Честито, горди беляковчани! Благодаря ви! Хубав празник! Предлагам да продължим по празничния афиш. И да, далеч от колоната, така е. Човека, който ще ви представя, за мен лично е нов. Аз за първи път се сблъскам така, приятно се сблъсках с него. Това е народният изпълнител Свилен Тодорински. Сигурна съм, че неговите песни ще ви харесат. И съм убедена, че тази наша среща няма да е последна. Казваме на него добре дошъл и го каня да започне, т.е. да продължим по програма. Здравейте, домакини и скъпи гости! Аз вече да ви кажа, може би си харесах място за живеене. Виждам прекалено много деца, млади хора и разбрах, че те са беляковици. Беля звучи първата част така лекичко ме задачава, но не може деца без бели, така че на правилното място се разбирам. Вече имам и приятел Димитър. Благодаря за запознанството. Завършили сме военен режим, набори сме и се радвам се, че вижданията са ни еднакви за живота. Първата песен, която ви подарявам, се казва "Свидна България". Надявам се да ви хареса и да я запеем заедно на следващото събиране.
Да живее България, благодаря ти. Жив и здрав да си, как се казваш? Как се казваш? Номер 1 каза, че. А сега? Така. Сега неизменна част от живота е любовта. Мисля да ви представя следващата песен, казва се "Не бягай от любовта". Здрасти, как се казва? Всеки ми изкарай, всеки ми отдавай ме,
подари ми нещастник и ще бъда щастлив. Не бягай от любовта, не бягай от любовта, ще ми това, което ме твори, ще ми това, което ме крепи. Не бягай от любовта, не бягай от любовта, ще ми това, което ме твори.